Здравейте, скъпа глобална мрежа! При нас сега е прекрасната певица Надежда Александрова Ника, която, ако бяхме властелина на пръстените, например, щеше да бъде една ефирна елфическа принцеса. А? Хубаво. Ласкаш ме. Благодаря за поканата. Разбираш, че те ласкаш, изглеждаш страхотно. Благодаря. Както всеки път, като дойдеш при нас. За втори път. За втори път. Си ми на гости. И ти благодаря, че избираш нашето предаване, за да представяш твоите сингли. Това е супер. Ти ставаш резидент на предаването. Важен човек. Надявам се албум, когато поимаш, отново да бъдеш ли. Даже съм в синьо. Аз се образявам изцяло с. Отиваш си. Отиваш си със студиото. Добре. След като е минало вече някакво известно време след първото ти участие тук и след първата песен, чувстваш ли се вече малко по спокойна, да кажем, в това, което правиш? Не. Въобще не. Спокойствието кога идва за Бога? Когато правиш нови неща, различни неща, то верно. Някак си е. Добре, да, някак силна задача. По-обиграна, да нямаш ли притеснение, например, ето сега, притесняваш ли се повече от миналия път или не? От теб се притеснявам. Айде, бе, стига сега. Че глуп си говориш. Добре, преди малко ти представи в ефира, зрителите видяха, това е втори сингъл, Ако не съм за теб. И темата в него, и която е засегната и във видеото, е много сериозна. Така е. Говори, разкажи. Темата случи се случайно, реално. Ако трябва да бъда честна, песента не започна с този умисъл. Писах я преди много време. С Денис Попстоев работихме по аранжименти. Сме работили с Денката, той беше там, знаем си, прекрасно. Беше, вече не. Вече не, ето, работи с тебе, Зени. Да, работим заедно по година, той ми прати демото. Написах припевната част тогава с съвсем друга посока. И когато го довършвах, това беше, мисля, че началото на зимните месеци. Просто се случиха много неща, много новини дойдоха, които бяха тежки. Реших, че за всички, в тематиката на песента, и реших, че може би трябва да довърша така, че да отговаря на това. И то да носи този тежък. Да кажем на зрителите за домашното насилие. Да, въпрос за домашното насилие, да. И по-скоро това, което се опитваме да пресъздадем, е трудността, която изпитва човека, жертва на домашно насилие, когато се опитва да си тръгне. Защото лично за мен беше много трудно да разбера защо. Нали, логично е, мислиш си. А ти не си, всъщност песента не е направена по нещо твое лично, надявам се. Именно, че не е направена по нещо, което аз съм преживяла. Затова ми беше толкова трудно да го разбера в началото. Защото логичната мисъл е, добре, след като насилват, защо не си тръгнеш? Нали, не е ли това? Ти учиш психология. Тя, предполагам, оттам идват всички тези мисли, които са ти в главата за. Ами не само, да, то е интересно по принцип, винаги съм се интересувала от това как хората реагират и защо правят разни неща, но това ми е било особено странно. И тогава разбрах, че много хора се свързаха с мен и след като издадох парчето и осъзнах, че може би трябва да наблегнем на това, да спрем да поставяме въпросителни на страха, който изпитват. Защото е разумен, защото е нормално да се страхуваш да се тръгнеш от такава ситуация. А как може да се помогне според теб? Ето, свързали се хора с тебе и те сигурно са споделили някакъв личен горчив опит. Знаеш ли как може да се помогне? Аз лично, това, което аз правя, начинът, по който аз помагам или се опитвам да помагам, е като го поставям на дневен ред. С музиката, с песента, с това, че говорим. Дори днес аз и ти говорим за това. Това е нещо, което всеки може да прави, на първо място да говори и да бъде открит. Аз съм много впечатлена и страшно благодарна на всички, които се свързаха с мен и въпреки личния въпрос споделиха своя опит. И се почувствах сякаш, наистина сме направили нещо от полза и нещо хубаво. Какво ти казват хората, които ти пишат? Много често благодарят първо, че някой си е направил труда да говори за това. Представяш ли си? Представям си. И споделят, че темата Бу, абсолютно. И споделят, че дори в момента ми писаха ми жени, които казаха, аз в момента съм тук. Много ти благодаря за това. И благодаря на всички, ако в момента гледат. Страшно съм благодарна, че споделяте и изобщо имате смелостта да ми пишете. Опитам се да говоря на всички. Много благодаря. Аз предполагам, че на теб ти е било трудно. Когато гледах видеото, видях, че ти си влязла в роля в образа на жертва. Си влязла. Да. И там видях, нали, че лошия герой, мъжа, има бутане, сексуални неща и така нататък. Как? Трудно ли беше това превъплъщение? Ами не, значи ние снимахме с актьора Владимир Матеев, той е екранната ми половинка в случая. Да. И той се постара да ме вкара в сюжета много добре.
Имаше моменти, в които между снимките аз просто започнах да се смея или излизах от образ, но той беше толкова вътре в цялото нещо, че аз... аз се стресирах. Аз нямах избор да не играя. Да. Аз бях вътре за няколко часа, в които снимахме. Аз бях вътре. Като се поставиш двете видеа, кое ти беше по-интересно за правене? О, това естествено. Първо, защото бях с партньор. Беше много забавно. И той, както казах... доста сполучливо ме накара да играя, което пък беше интересно за мен като артист. Плюс, че екипа беше прекрасен. Да, снимахме с оператора Коян Божилов, Рафи Бухсян пък е режисьора на екипа. Въобще имаш ти с Рафи, аз не мога да разбера. Какво постоянно с Рафи се споменава? Обясни ми връзката ти с Рафи. Братовчеди сме. Обясни ми какво е това нещо. Той е мой продуцент. Продължавай още малко, можеш. Той е продуцент, той е моя прекрасен продуцент. Той е мой нисък прекрасен продуцент. Още малко нататъка. Аз съм лейбъл Ian Brothers. Да. И той като продуцентско лице този път се нае с задачата да режисира, тъй като това е негова страст и се справя страхотно. Както видяхме от клипа, да. Обгрижва ли те? Обгрижва ли те, Раф? Дали ме обгрижва? Както трябва, да. Само се старая нещата да са както ги искам, понеже знае, че става много страшно, когато не е така. Така ли? Какво става, когато нещата не са наред? Ами... Какво правиш? Аз съм... нищо конкретно не правя. Ама няма как така нищо конкретно. Значи правиш много работи. Плачеш ли? Не плача. Просто съм пасивно-агресивна в лег вариант. Не е нещо... Нали, няма ексцесии. Така ме усеща енергията. Аз винаги имам много ясна представа как точно искам да станат нещата. Как имаш представа, като не си ги правила никога? Това е много добър въпрос. Да, бе? Това е защото... Така е, между другото, той постоянно ми казва, добре ти, аз това го правя толкова много години, ти как знаеш? Аз просто съм такъв характер, че съм като знам. Знам, искам да се. Но и се получава, значи имаш силна интуиция. Ами, не знам дали имам силна интуиция, но може би има много добър екип, който седи зад мен. Това екипа е много важно. Само това, което ти правиш, аз правя, всеки един прави. Да. Иска да те питам. Притесни се. Не се притесни. Виж сега какво е от кого. Исках да питам дали имаш нова татуировка, защото мисля, че имаш нова татуировка и не съм сигурен дали е нова ли? Да, видя ли? Какво пише на нея? Това е дълга история, по принцип, с приятелките ми от детинство. Имаме група, която се казва Бягство от затвора. Предполагам, от сериала идва това нещо, или? Не от сериала, от реален случай. Да, и наскоро си го татуирахме, даже още са бели. И последният въпрос, много ми е важно да го задам. Имаш ли си гадже? Да, имам си гадже. Виж колко хубаво. Познавам ли го? Не. Не го ли познавам? Бил ли е на гости при мене? Може би е бил. Иначе го познавам. Не гледам предаването, когато не съм тук. Трябваше да кажеш, много хора са идвали. Как така не гледам предаването? Разбира се, това не е истината. Разбира се, че гледаш предаването. А моля да се опитам да позная? Не. Шегувам се, миличка. Шегувам се. Иначе имаш много хубав дует с Тино. Сега, това, което ще направим, е следното. Понеже аз... съм чувал за изключителните импровизаторски умения на Ника. Сега това, което ще направим с теб е следното. Аз ти задавам въпроси, ти ми отговаряш с музика. Добре, ще се опитаме да го направим. Добре, започваме с нещо лесно. Как се чувстваш, когато трябва да говориш за себе си? Maybe I'm crazy. Има го в погледа, определено го има в погледа. Добре, при предишното ти гостуване, как се чувстваше, когато си тръгнал тук? Какво ще направиш, ако пускаш BTV, започнеш шоуто и мене ме няма? Какви сте лицемери всички?
Последният въпрос малко по-труден. Аз съм ценител на вафлите. Какво аз ще запея, ако отида в магазин, вляза и застана пред щанда с вафли? Тук мога да ти отговоря с една моя песен. Моля ти. Помниш ли, представяхме? Тука! Искам да опитам тепи, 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 не съм направена да бъда на един човек. Искам да опитам тепи, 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 поне за малко да забравя, че съм апсет. Аплодисменти за Ника, приятели! В нашето шоу, това е всичко от нас и от Ника. И от Нико, ето това ми е камерата за тази вечер. Продължавайте да ни гледате по всичките ни форми, състояния, за да бъдете щастливи и страхотни. Довиждане, чао! Ако видеото ти хареса, натисни палеца нагоре. А за да си сигурен, че няма да пропуснеш нищо от шоуто на Николов Цитиридис, натисни бутона Subscribe и удари камбанката. И още нещо много важно. Целите епизоди на шоуто можеш да гледаш отново и отново на BTV+ BG. Шоуто на Николов Цитиридис. От сутрин до вечер. Винаги!